Обаче как си ги залепил с тиксо не е истина. Трябва да е максимално ещено. А главата му отсечена преди да падне от тялото на земята. Нали? Лък ще ги взимаш ли, бе? Да. Що не... Тъй, дето паднаш, ще взимаш ли? Що не ги оставиш? Това са шиксерокс. На друго място ще направя. Принтове са си. Пък и вече имам заявка тук друга изложба. Сериозно? И друг приятел. Който иска да направи пак така. Обаче много леко острофа, виж ми вече. Той ще ми прати рисунки. Той прави едни такива интерактивни инсталации. Живее в Сан-Франциско. Интерактивни инсталации на готини, също с антивоенна тематика, ще ми прати. А ние живеем от Сан-Франциско. Такива чертежи на инсталациите му. Също няма вече да изгасям. Виж, аз това лампа се допусна. Всичките си седат. Да знаме първата да иш малко. Тя е паднала сигурно от влагата, защото той е много влажно тук. И някой е настъпал. После е качил. В Китай. Какво беше някакво животно? Скрипя някакво. Излизам. Давай, давай. Хващам клаустрофобията. Те с ниски тавани. Ето е последната.